И тук да те попитам, къде идват траките тук в цялото това нещо? Какво са траки, какво са пелазги, защото аз съвсем наскоро всъщност чух за пръв път термина пелазги, така че включително и за да образоваш мен, моля, разкажи малко по тази тема. Добре, нека първо да кажа, че наистина ние сме коренно население тук по тези земи. Това знам, че не се харесва на учените и историците, но в именника на българските князе, защото така е в оригинал, пише следното. Те имаха княжение от другата страна на Дунав 515 години преди Аспарух. Точка. Княжение. Тоест, когато идва Рим, най-силният период на Траян, той прогонва част от това население и аристокрация от другата страна на Дунав и те правят княжество там. Лъжа е. Много е важно да се разбере, че нашите владетели са носили титълта хан. Не, тя е насъдена по-късно от австро-унгарската школа на Иречек, след това на Златарски, под влиянието на натиска на великите сили, ние да бъдем тюрки, за да може да ни се преде тази лъжлива титла хан, която не е употребена в нито едно писмо, нито едно сведение, нито едно и това е лъжа. И ако искаш да видиш как се наричали нашите, влизаш в хрониките и там гледаш, пише княза Крум, Крум княза, княз Крум. И това е черно на бяло с цветни илюстрации, преписвано и така, който може, няма да е кам, нека да я потърси, да я намери, да види как. По-късно, идвайки тук, за който говориш? Летописи, които са с такова, но нека да ги потърся, защото аз ако ги кажа, те няма, потърсете ги. Има ги достъпно, вече сканирани в интернет всичко. Тук трябва да отбележим също така, че това не е като да хванеш да си намерил някакъв вестник на земята, нали, където някой да си е написал някакви глупости, които са му дошли просто така на акъла. За да се не създаде една такава книга, това коства някакви огромни ресурси, както с това ще си говорихме. Ти за да създадеш един документ, това, което ще напишеш на него, е нещо толкова важно, че ти всъщност си струва да изхъбиш ресурсите, които ще вложиш в писането на тази книга, така че там, където пише за княз Борис, това не е просто някакъв човечец, който си е драскал някакви драсканици на един пергамент. Това е важен исторически документ, който да удостоверява истината по начина, по който този човек е разбирал. Точно така. И това много често са държавни поръчки, имаме много и ние, но пергаменти са били толкова ценни, както и много голяма част от тях са и на кожа, които примерно са се използвали няколко пъти. Изпира се пергамента, изпира се мастилото и върху него се пише, но когато на рентген ги засветят и те виждат отдолу описанията. Толкова е било ценно, че се е преизползвало това нещо. Така че няма случайни хора и това е било скъпо начинание и не всеки е можел да притежава или да драска. Още по-малко грамотността в онова време е било на съвсем друго ниво спрямо сега. Не всеки е можел да бъде писан, ти трябва да бъдеш обучаван, ти трябва да бъдеш записар, ти трябва да бъдеш грамотен на няколко езика и да можеш да пишеш и четеш на тези езици, което за времето си е било постижение. Така че вижте какво пише в оригинал, вижте каменните колони, колоната на Муртак, там пише следното, как са се самонаричали. Канас убий, княз от Бога. Дори в първото царство на България. Няма такова нещо като ювиги, сюбиги и всякакви други такива глупости. Няма свидетелства за тангра, няма степна култура, няма номадска и така нататък. Но е конна култура. Още от четвъртото хилядолетие сме конен народ. И като тук да се върнем на пелазги и траки. Древните автори са категорични, че коренното население на Европа се е наричало пелазги. Това са, разбирайте го не като племе, като етнос, точно така, етносно название. Тоест, цялото това нещо е било населено от пелазги, като на пелазгите се придават и митични характеристики. Примерно Омер пише богоподобни или богоравни пелазги. Тоест, тук има един елемент, който отиваме толкова назад във времето, че те са съпоставими с произхода на боговете. С легендите. Митовете.
те са на едно с боговете, богоравни. И от тук вече можем да наречем тракийската култура, тя е пелазгийска. Но тя е арийска. Те казват, най-старото наименование на Тракия преди е било Ария. Ние днеска носим това. Арии. Болг Арии. Ние сме ариите, но те са пелазги. Разбираш, нали, пелазгите са богоравни от самото създаване на божествата. Това е, което не може да се разбере от хората, искам да се осъзнае. Това не е племе. Това е народ. Митичен народ. Като се може да си представим Атлантите, примерно. Имам предвид, нали, с такъв тип начин на мислене трябва да гледаме на... Именно, на това, на тези хора. Древните народи, това са Атланти, Пелазги, Хипербореи, Лемури, нали, това са много древни названия, но те са съществували, са се запазили до ден днешен. И ние това трябва да го осъзнаем, когато искаме да разберем този древен пласт от етнически самоназвания. Кога е навлезнало това наименование, ние не можем категорично да кажем като век или хиляден, но то е много древно. Защото ето, най-древният бог Зевс за тази култура средиземноморска, да кажем елинска, е Зевс, нали така, твое върховното божество. А той е наречен Зевс пелазгийски. И край. Нали, в смисъл, от тук виждаш богоравните пелазги. Зевс пелазгийски. И това всъщност не са някакви наименования, които сега в момента на теб ти хрумват. Нали? Не са някакви твои приумици. Това всъщност ти цитираш, това, което искам да наблегна в момента, е, че ти цитираш източници. Древни автори. Това не са твои хипотези. Не. Това е написано и е писано в продължение на стотици и на хиляди години от хора, които са оставили, нали, които са счели за достатъчно важно да го напишат и да оставят отпечатък за историята, да го документират това. Абсолютно съм съгласен. И това е така, защото щом те казват, че са древни, че са първите, значи са. Защо трябва да оспорваме техните думи на един човек писал при на 8 век преди Христа или 5 век преди Христа? Защото те са били примитивни глупаци, които са се ровили в земята, те са обработвали гранитни блокове с медни уреди и прочее. И сега, като за втората преди да захванем някои сериозни теми, които обсъждахме с нощи в нашия предварителен разговор с теб, тук искам да те попитам малко за така наречените конспиративни теории. В едно от интервютата, който ти беше дал пред една друга медия, показваше снимки от Делфийския оракул. И в градежа на Делфийския оракул, това, което ти разказа, ако правилно съм те разбрал, е, че тези камъни са изключително твърди. И тези камъни всъщност изглеждат буквално като разтопени и след това сглобени един с друг. И това много прилича на подобни градежи, които се виждат в Южна Америка, в старите пластове в Египет. Можем ли да твърдим, че това е същата цивилизация? На Греъм Хенкок, нали? Преддопотопната цивилизация. Значи на Балканите и не само, и в Малазия, и в Италия, имаме така наречените циклопски градежи. Тоест каменни блокове толкова големи, огромни и тежки, че само циклоп, митичното същество, би ги вдигнало и наместило. Така че имаме такива градежи, те много си приличат, макар да има съществени разлики между културата в Южна Америка и културата тук на България при начина на строеж. Но включително в България ние имаме циклопски градежи на доста места. Едно от тях е Пловдив, където и на цитаделата, и на част от крепостните стени се виждат тези циклопски градежи с многотонни камъни. Тоест ние можем да спокойно да минем просто през Пловдив и да разгледаме. И да разгледаме, да видим. Те правиха обновления там на цитаделата, но не знам докъде запазиха циклопския градеж, но може да бъде видим на 2-3 други места в основата на тези крепостни стени, да види огромните блокове. Един от тях, примерно, мисля, че беше тракийската храм гробница в Остружа, където имаме 60-тонен блок.
Това е нещо колосално. Отворена е за посетители, може да се види и всеки може да види камерата, която е изградена от 60-тонен блок. Как е било мъкнато това нещо, как е било вдигано, как е било обработено. Прости глупави хора. Точно така, примитивни, нали? Да. Не са открили И огъня. ти си прав, много от тези блокове са от гранит, от базалт, от твърди материали, неподатливи на обработка, дори в сегашния 21 век или трудно обработваеми. Но представи си един 60-тонен блок, какъв кран би го вдигнал? Извънземните, естествено. Да. Аз мисля, че извънземните са построили всичко. Да, не трябва да подценяваме човешката воля на градеж. Те са построили наистина колосални монументи, но при все има един необясним нюанс на тези тежки и перфектно съвпадащи камъни, без зидария, без хорусан, без съединяващ елемент, така наречената суха зидария. И интересното е, че всеки камък е с точно определена, уникална за него форма, който се по точно определен начин се снажда с съседните, не просто с един съседен камък, те се снаждат примерно 5-6 камъка на едно място. Предполагам се сеща за прословутата картина, не помня снимка, не помня по-късно ще я покажа, но не помня от коя от древноиндианските стени, където буквално се вижда един централен камък и около него 8 камъка, които са, мисля, че се сещаш за какво става въпрос. Да. Искаш да кажеш, че това го има и тук. Да. И тези пластове, предполагам, са датирани и на колко време са датирани? Циклопските, да, не за камъка. Учените археолозите определят циклопските градежи от 4 до 2 хилядолетие, може би, в този порядък, като най-често се смята 3-2. Това е разцвета на тая тракийска култура или зачатъка на тази тракийска култура, за която говорим. Значи, отправям апел, не се разграничавайте от този народ. Ние сме синове както на Аспарух Тервел и Иван Асен, така и на Орфей Залмовски и Спартак. Това са едни, не се отказвайте от предците си, жестоко е. Когато кажете те траките, вече поставяш една разделителна линия, която ти се разграничаваш от тях и това са ни набили в главата. Отнели са ни тази връзка с предците, което един народ, ако има корен здраво забит като дърво в земята, ти не можеш да го мръднеш. Когато пресекат този корен, ние взимаме да изчезваме. И в тази връзка казвам, много е опасно това, което правят някои историци, археолози на ключови места, да пропагандират тази тюркска или иранска култура, т.е. ние не принадлежим към тази земя, защото в момента България и българите са в много уязвимо и слабо положение, икономическо и всякакво. Но ще дойде някой и каже, ето, официално вие не принадлежите на тази земя навън, марш от тук. И тогава нашите историци ще кажат, да, ние сме тюрки, ходете в Монголия, ходете в Турция, ходете на Майнци и тогава ще стане страшно, защото ние ще сме слаби, а те ще ни кажат и ние най-големите поражения и загуби на български земи не са от нашата армия, а са от нашите историци и политици, които възприемат тази тюркско-монголска теория и ни пращат а за нас в Азия няма нищо. Гарантирам ти. Да, това ми напомня знаеш го много добре този исторически в кавички филм за основаването на България по случай 1300 години България и там има абсурдните сцени в стара Велика България, уж в Фанагория, ти гледаш, те са струшени маса пари за този филм, гледаш някакви хора облечени в грозни кожи, живеещи в юрти, язещи коне и изведнъж гледаш един огромен скален дворец. И си казваш, има логика. Има логика. Българите са такъв конен миграционен народ, който е мигрирал от далечния изток, но навсякъде, където те са минавали, са оставили каменни градове. Конния народ, които са мигрирали в юрти. И няма никаква логика, въпреки всичко, точно тази пропаганда, за която ти говориш, съм напълно съгласен, че е изключително зловеща. Не просто защото е невярна, всяка лъжа по своята същност е вредна, но и наистина ни къса от нашите корени. И ни вменява, и даже аз трябва да променя собствения
собствения си начин на мислене, защото в моето Казах ти, че сме индоктринирани. да, в моето мислене аз като чуя траките и си представям Спартак, Кърк Дъглас. Някой друг, нали, който е от друга, от Холивуд, митологична някаква фигура. И всъщност има ли разлика между траки и българи? Генетично не. Между съвременни българи и примерно това антично или бронзово или неолитно население, винаги можем да намерим свои родственици. Примерно жена погребана в някой неолитен некропол или мъж погребан някъде другаде и откриваме свои наследници, т.е. синаптично синаповете водят към него. Към този предшественик. И ние можем да намерим родствена връзка. Тя изтънява във времето, разбира се. Но това е истината. И аз си казах разпределението на геномите. Направи си, който и да желая. И нека да му разшифроват БГ ДНК ли беше там сайта, веднага ще му кажат кои са, пълна картина ще му направят. И ще види той къде принадлежи. И всъщност, добре, когато твърдиш, че това, което ние наричаме траки, това, което ние наричаме протобългари или прабългари, откъде идва разликата? Освен в главите, нали, на учените. Да, има разлика, и то е, сега ще обясня много изключително добър въпрос. Идва разликата от периода, в който са живели, от културата, от облеклото. Но всичко това, въоръжение, облекло, начин на живот, търпи еволюция. Примерно, ако вземем този прословут 7 век, когато ние сразяваме източната Римска империя и пресъздаваме България отново, това е 7 век. За класическата епоха от 5 век преди Христа, когато се смята за тракийска, от 5 век преди Христа до 7 век имаш 1200 години. За 1200 години всичко търпи еволюция. Примерно, хитона се заменя с роба. Или на конете се слагат стремена масово. Има вече други триперата, стрела, сложно съставния лък, който, нали, е известен и в античността, но много по-малко количество. Всичко това и те казват, българите са имали стремена, траките са нямали. Нали? Веднага не е така. Това търпи еволюция. Да, всичко. Добре, да вземем от 7 век до 19, пак 1200 години. Те стрелят с пушки и с барут и пищови. Това значи ли, че е друго население? Не, търпи еволюция. Те вече са спотури. Не са проби, не са шалва. Облеклото търпи. Добре, ние сега двамата с тебе сме с дънки. Това значи ли, че не сме българи? Че не принадлежим към тези? Не. И зависи кой питаш. Зависи кой питаш. И между другото ще кажа, на България са нужни не български граждани, не граждани с български паспорт, а българи. Да. Т.е. който тачи нашата култура, нашата традиция, нашата история. Такива хора са нужни. Защото да не стане като в държавите от Западна Европа, където собственото население вече върви към малцинство, а гражданите с съответен паспорт стават все повече и повече, което не ги прави тамошни.